Руският президент Владимир Путин разговаря по телефона с германската канцлерка Ангела Меркел за ситуацията около Сирия и газопровода Северен поток 2. Това предаде ТАСС, като се позова на Кремъл. Путин е казал на Меркел, че предвожданите от САЩ въздушни удари в Сирия са нарушили международното право и са навредили на мирния процес. Обсъдено беше изострянето на обстановката в Сирия и около нея. Президентът на Русия отново подчерта, че действията на групата западни страни, извършила акт на агресия срещу Сирийската арабска република, грубо са нарушили нормите на международното право, включително устава на ООН, и сериозно са навредили на процеса за мирно уреждане на сирийската криза, заявиха от Кремъл. Путин и Меркел са изтъкнали важността от провеждане на обстойно и обективно разследване от намиращата се в Сирия мисия на Организацията за забрана на химическите оръжия. Междувременно, говорителят на Кремъл Дмитрий Песков коментира обвинения на САЩ и Великобритания, че Русия води кампания на глобален кибершпионаж. Не разбираме на какво се дължат те, посочи Песков. Вчера Вашингтон и Лондон съобщиха, че хакери, подкрепени от Русия, са заразили компютърни рутери на правителствени агенции, компании и ключови инфраструктури по целия свят. На пресконференция Песков заяви, че обвиненията не са съпроводени от някакви доказателства. Както преди, никой не си дава труда, нито колегите от САЩ, нито колегите от Великобритания, да потърсят някаква, даже съвсем слаба аргументация, подчерта говорителят на руския президент.